Здравейте! Намираме се тук на едно много интересно място и наши приятели са ни поканили и ще направя една изненада на нашия приятел Ицето Тричков. Малко ще го облечеме, ще го вкараме във форма да заприлича малко на футболиста, да почувства и той, да отиде малко на скъпото. И ето го, пристига. Няма, Ице, здрасти, как си? Сокерес. Нашите приятели са ни поканили, за да можеш да влезеш малко в някакъв, що годе, добър външен вид. Сега не съм ли малко в по-такъв търговски вид? Аз съм се барнал малко да им флексвам, защото едно време работех там, а сега идвам да ми правят така шпалири, искам един червен клим да ми опънат и само айде, Ице, избирай си, аз така мазничко, дай ми тук това, дай ми тук онова. Червен може само да не е син килима. Вуцата каза, че нямаш търговски вид, обаче сега ще придобиеш и ще ми е много интересно какво ще кажеш за външния ти вид. Ние сме тук. Само че ще заведе в най-добрия футболен сектор, абсолютно тим спорт, където можем да се потопим в света на футбола. Обувки, екипировки, всичко, само не можеш да си купим оттам качествата, ама ти не можеш да си ги купиш. Качества не продават, няма нито хапчета, нито нищо. Но по външен вид ще направим така, че изглеждаш вече сериозно на терена. Като си на тренировка, всички да седат и да козируват. Okay? Добре, синът Антони Велков да тръгваме. Добре, синът Антони Велков, такъв съм, какво да направя? Нито мога да го променя, даже не искам да го променя. А ти си сина на избягалия баща. По-добре ли? Със сигурност не е по-добре. Тони Велков, аз много го уважавам. Кога ще ни запознаеш така официално? Той не иска да чуе. Ице, ти ме гавриш, ме базикаш, всичко правиш, обаче ето виж са. Точно сме пред входа, заповядай един ваучер, да си избереш някакви неща, обаче ще участвам в избора, става ли? Ще участвам. Искам най-доброто за тебе, Ице. Искам най-доброто за тебе, ще се постара. Ще видим. Не знам какъв ти е вкуса. Той аз не знам моя какъв, честно казвам. Като гледам прическата, добре съм се постарал, започваме добре, сега ще завършим добре. Другото нещо, ти си работил в склада на този магазин. Факт. От тук тръгваме. От тук тръгваме. Ела сега да видим хората как са развили, как са се издигали по иерархията, а пък ти. Не, на третия месец ме уволниха. Не, аз напуснах. Защо? Много задачи имах. Ще помолим да влезем в склада, да видим там, да се гумурнеш в това твое минало и за да видим какво си запомнил и какво не е забравил. Може пак да вземат на работа, ще специм дали търсят хора. В принцип не отказвам. Не отказвам, на пари не отказвам. Айде да влезем да видим. Айде. Уникално. Здравейте. Добър ден. Добре дошли. Добре заварили. Познай за какво сме тук. Не знам. Този човек прави футболни тренировки, обаче няма нищо общо. Екипировката му е пократително зле. Широки пижами, широки панталони развяват, няма никаква аеродинамика, няма нищо. За обувките да не коментираме. Значи сте на правилното място. Тук имаме всичко. Ево, искам да ме третирате както Ричард Гир, Джулия Робъртс. Разбира се. Вас винаги, особено. То по принцип нямате много стойка на футболист, даже и на пешеходец, но нищо. Ще намерим за вас нещо. Си за моята партия. Тарикаци, 7 години съм тренирал в Пирин. Пирин Благоевград. Да, Пирин Благоевград. Пирин Благоевград. От Благоевград ли си? Да. Добре, че си мой човек. Сини, червени? Червени. Наш човек, от всякъде. Червено-черни още по-добре ще да стане, но както и да е. Нека да започнем с обувките. Добре. Горе-долу, моля нещо да ни препоръчаш. Аз цветово си го представям в главата. Червено. Розово. Да, розово, червено. Да, като Марио Балотели или Денис Родман, да е крещящ. Почти като него. Нека да видим да пробваме някой чифт. Кой номер носите? 32, 33 на добър ден. Това е детски номер. 43 си. А не, 40. 32 номер, какво? 42-43. Какво става? 31 номер, детското или женското, по-скоро женското? Не, другия крак е универсален. От 42 до 46. Искаш ли да ти покажа едни обувки? Айде да видим. И много интересно. Усещам, това е наш човек, много сериозен и си от нашия отбор. Знаеш. Кой е нашия отбор? Милан? Червено-черните. Червено-черните. Другите много интересно червено-черни. какво ще ти покажа. Ето, едни специални за тебе. Да. Уникално. Да. Уникално. Да. Айде да ги пробваме. Това е за Кристиано. За Кристиано. Айде да ги пробваме. Това е за Кристиано. Заповядай. Седни, аз ще пипна после пръстчето къде ти е, защото предполагам, че не мога да прецениш големи ли си малки. Ето, това е за десния крак. Не мога аз като ходя, аз за това не си знам номера, защото ходя. Дай един маркер да му ги напишеме. Десен и ляв, защото си ги бърка. Айде така. Айде, Ице. Айде, майче. Айде. Първо събуваш старите, после новите, да. Разкажи ми малко повече от този сектор, той е изцяло насочен към футбола, нали така? Абсолютно. И само за футбол. Това е абсолютен спорт, който е към Спорт Депо. Тук са само футболни артикули на най-големите отбори, също и на Левски. Един номер отгоре ще трябва. Аз сега той не знае кой номер носи, ние чакаме да си купува екипировка. Той не си знае номера. Какво да направим, човек? Оказа че има по-голям плавник, отколкото мисля. Да. Ти между другото, като гледам палеца, нямаш палец си 10 номера надолу. Такъв палец, аз за такова нещо съм виждал. По-му е на палеца, бе. Ти ако си балерина, братле, на палци, никой не може да застанеш. Ако застанеш на палци, горе ще се удръш в тавана на. Обаче няма розови за тебе, ще трябва да пробваш черните. Черни ли? Да. Изчерпани са преди малко и купиха. Тия по-скоро крещят Ромео, как? Ма не са лоши тия също. Мене и в тия не мога ми влезе кръка. Ето ти обувалка. Си бърка номера с 4 номера. Той носи 46, казва, че носи 42. И сега само донесвам му 42, малко 43, 44, 45, дай два модела и накрая да си... Обещавам ти, че направо склада да те вкарам да си извадиш. Там като работех, защото бях толкова лош работник, аз просто оставях тия от консултант-продавачи да ги забират неща. Аз просто гледах Шрек и слагах аларми. Гледах Шрек. Супер. Това е много добре. Това е твоето нещо. Специални за теб. Те са направени под
твоя крак. Тричков едишън ли? Стоичков едишън. разбира се. Тричков, бе, Стоичков. И ти ли бъркаш Стоичков и Тричков? Как е възможно това Ма нещо? те си приличат и визуално. И така е. характеристики, скорост, футбол. Ето така ми харесва. Само, че моята деснячка е по-добра от неговата. В тия Имаш ще ли вляза. добавка, майче? Давай да те взимам да играеш с нас. Дай малко, бе. Дай малкия. Ела ти аматьора, бе. Бах, ти аматьорите. Все едно детето си обувам, бе. Ето, така се прави. Да, верно, че никога не си слува футболни обувки, ама така. Айде сега да пробваме. Айде. Изплатих се. Сега ако вече не влезе, се отказвам. Ето го. Идеални. Ще го бъде работата. Направо може да ми подете една топка да пробваме крачета. Тричка, тази ще фанеш ли вече? Друг път, ти тази ще фанеш ли? Тая... Ярик ти, дай. О, почти го овладях. Така, иначе сме готови с обувките. Нека да почнем така отдолу нагоре. Искам нещо slim fit. Нещо да го очертая, хубаво да го очертая и да не му пречи, да не му се вее по време на тренировка. Мисля, че се сещам нещо точно като за тебе, защото тук имаме абсолютно всичко. И от размер до екип, перфектно за тебе. То между другото Хиксел ще му стои като slim fit. Хиксел ще ти. Фитна ли? Не, ел съм аз. Ел ли си? Добре. Хиксел той всичко му стои като термо. Бъдещ И М. оверсайз му стои като термо. И оверсайз сега да видим. Има един специален отбор като за него. Реал Мадрид. Реал Мадрид ли бе, човек? Еми, Що Реал Мадрид бе? Няма как да стане с Реал Мадрид. Барселона. Няма нищо. Още повече. Стига Още сега. повече. Нещо на Queen's Park Rangers от 2015 имаш ли? 2015 Това не е лошо на Queen's Park Rangers 2015, ама да. Ето, примерно Деклан Райс. А Декан Райс, Това да. па вече най-малко. Значи на Декан Райс това ще ти отгоре, а надолу ще ти на Реал Мадрид. Сещаш ли се? Сещаш ли се? Така си win-win. Ако има някакъв вариант, Челси, ако имат нещо добро, Интер или ПСЖ? Това ме Интер интересува. имаме, Сините да. отбори. Заповядай. Сините Благодаря отбори. много. Пак Сините имаме сини. и там сини отбори. Пак ужас, да. Ето го моят любим отбор, Борусия Дортмунд, жълто-черните. После ще търсим и за мен да знаеш, и треньора трябва нещо да... И за тебе ще изберем, бе, моето момче. Моето момче. Леле, ужас. Моето момче. Какво е това? Дотман или Тотенхем. ПСЖ-то може. Тия направо ги фърлите. Тия направо са Има ли за... такова за Помислиш него? това? Има ли Това е- такова като него? Да, това е много вайрал. Много ще отвори лице. Много го взимат. ПСЖ-то е най-доброто. ПСЖ-то е най-доброто. Красота. Так му ти вижда тренер с бяло. Отива ти на стоножките новите. Или ако искаш другото горнище на ПСЖ. Ми дай ги направо и двечките И да двете видят да пробваш, в кое се чувствам по-добре, в кое така после чувствам. Мисля, че Ама цветовете ти- са твои ли? Лаво, розово. Идеални са, да. Чудесен. Перфектно, Чудесен. перфектно. Направо пасваш. Добре. перфектно. Ама после ще ти пусна една топка да пробвам как играеш, иначе няма да ти ги продам тези неща. Няма да се разбереме така. Ице, развързах ти обувките, пипнах ти пръчето. Можеш сам да се облечеш. Моля те, не искам с облекалната да влизам с тебе. Той има специални нужди. Специални нужди. И аз не искам, обаче на времето чичо ми винаги го правеше, не знам защо. Не, влизай само, моля те. Заповядай. Ще се облека тук отвънка, а пък ти се облечеш вътре. Там не е съблекалната. Ето тук е съблекална. Аз мога ли тук вътре да се облека? Вие, да, може там. Аз тук вътре. В Тук склада, има да. огледало. Да, може и в склада, нали си работил в склада, заповядай. Ей, тук ме заболя главата. Много син сектор тук. Моля те, сваляй стоножките, като ще ги вземем. Сваляй ги, като си сваляш панталона. Всичко наред ли е, майче? Всичко е наред, мама. Как ще го те отвори това лиловото? Просто ти е бедна фантастиката. Стигна тук клин. Брат Пит. Дай годишна картинка. Годишна ще му качам, стои супер. Кажи му, човек, кажи му, това е топ. Кажи му, отваряте много. Чакай, той сега ще слезне. Целия си блясък ще го видим. Перфектно. Супер. Уникален си. Супер си, триче. Я да обърни. Мале, гледай как му пасна. Дрехите са уникални. Така съм като първацелия. Той се хареса, бе. Доволен съм, обаче честно казано, аз никога няма стана футболист, не ми е това. Ще си Ама сега взема поне нещо... приличаш. Виж, сега поне приличаш на футболист малко от малко. Май ще си взема нещо по-за everyday usage. Добре. Ето това за какво е? Ти това за everyday, за тренировка и всичко. Ти така или иначе... Да си разцъквам Ти така. идваш в пижама, да ти спиш, идваш ти някои неща с операция, трябва да ти ги сваляме. И то Ланцо мисля, ще стане любим, ще да го свалиш. Чорапите Вземи си малко ПСЖ, са- вземи В си интерес нещо на на... материята наистина е много готина. Вземи си на ПСЖ, вземи си нещо на Тотнам. Ти си бояджия, така или иначе, така че... Аз съм бояджия. Ти си бояджия. Човекът играл за Славия и за Локо София ми казва, че съм бояджия. Каква е разликата между това и това? Това е бутонка, това е стоножка, нали така? Като измамаме една стоножка през Пипни ги, цаките. ние ще усетиш разликата. Пипни тук. Стоножка се нарича това, което си обул в момента. Така, добре, тук са метални шипове. И може ли малко да започнеш да мислиме малко професионално и футболно, за какъв терен са тези обувки, за какъв терен са тези обувки? Защото и това има значение, това са също тънкости. Тази тънкост не съм я такова. Не си изрязвал ногтите. Видях, да. Това са FMGMG за естествен и за изкуствен стават, а тези са само за естествен и то кален терен. И то малко кракото завали, за да не се парзаляме. Добре, значи всеки пък ме боиш, това на за- нещо трябва да си носи тия. С миксовете. Не, ти на изкуственото, ти на естествен терен трудно, въпреки че горе на Драгълевци стъпваш на естествен терен, ама това е за да не се парзаляш, да не падаш. Добре, и тия са хубави, да, По-стабилно, да, знаеш. Ето, ще научи пак нещо, бе. Да. И виж, ако не ги използвам такова, мога да ги използвам, ако влизат обирджи, у нас да ги праскам по главата. Да. В Стар Алекс беше оцелил Дейвид Бекъм с бутонка. Да, не? точно по така, главата. да. Виж как знам аз някакви подробности от английския футбол. Така е, да, ево. Добре. Елате да ви заведа, да ви покажат другата част. Ето е, това е най-приятната част. Не. Ето, Това не това е може, не. най-приятната част. Аз тук като се едно това Багдад. Ама виж, аз не мога го спра, той си тръгна сам, гледай го. Той направо като видя Левски и светна. Уникално. Не. Уникални са, нали? Уникално, бе. Особено. Това какво ще кажеш? Ам, Ставаш и за полицайства. Това е регулировчик.
регулировчик. Но класическото синьо е добро, и ветровката е бомба Ветровката е обаче. много добра, да. Ветровката е бомба. Колко аз не мога ли да цъкам с ветровчетата, бе? Може, ако искаш да те бият като мачо, директ сложи това на Левски. Ми идеално. Давай да почнеш работа при нас. Ами аз съм готов. Стои ти добре. Уникален. Дали не мога да мина за Сангаре? Минаваш От ПСЖ на Левски. на Левски. Ице. Да. Ама знаеш какво? От отбор на 100 години до отбор на около 50 и няколко. 60. Добре, удобно ли ти? Има ли? Стига с този гард. Стига с този гард, ще дебне и лака, ти ще видиш накрая. бе. Като KSI, нали? Също онзи Да видим. Джордж Айде. Форман. Айде, Не се страхувай, не капе, не капе. Айде, да. Лек скипинг искам, лек скипинг, да. Дай ти ръце е по-естествено, бе. Какво е това, бе? Какво навиваш макара? Кабелите ли? Това свързочек ли си, бе? Какъв Айде, си? дай ще я подам, гледай сега перфектен пас. Браво, ляв. Браво, десен. Ляв. Глава. Браво, бе! Сгърди. Чакай, че не знам какво да очаквам. Виж ли как една екипировка как променя? Виж ли, ти имаш сега друго самочувствие, сега вече ти е още по-голямо самочувствието. Нали? Така. Така че мисля, че си перфектен. Свалям ги тези неща, защото заврях, но ги взимам. Еми да си честити. Добре. Благодаря. Виж тук твой приятел господин Гибон. Няма какво да ми го покажеш, аз първ го видях, това със сигурно ще си го взема. Ти го видя първи, добре, ма. Той го видял пръв. Да, ние сме като вудста старши, аз го открих. Тая със сигурност си я вземам, няма какво въобще да го коментирам. Директно взимаш, ще ти стане, нали? Motherfucking Гиби. Елката. Елка. Ти всякакви размери носиш. Всичко, от 33 номер на обувки и после L, XS, XL и 8 пъти XL. Гиби, ако види, че му купуваш тениската, ще спре мърча веднага. И така сме започнали. И това също ще го вземам задължително. Това е направо си плаче да се взема. Колко аз моля да тренирам с това? Ти като ти видя с какво беше последната тренировка, ти мога да тренираш с всичко. Особено Идеално. от този магазин, каквото погледнеш, мога да тренираш. Значи Левски от българските, ПСЖ от чуждестраните и Аржентина от националните. Така ли да разбирам? По принцип е Челси, брат, ама сега в момента не искам да ги репрезентирам, разбираш. Добре. Това не е моят Челси вече човек. Направо ни скъсаха. Буяджия се казва на футболен език. Да, точно. Аз си ги обичам, просто няма да им нося мърча в момента, че не заслужава това ръководство да им давам пари в джоба. Те няма да спът, щом Тричков не им носи нещата. Няма да спът милите. Ти знаеш какво, ако скочиш от 18 етаж, ти няма паднеш, ти като се разпериш си като тия катериците. Не ми харесва Арсен Венгер естетиката, да стига. Не, тя е добре. По принцип е добре, защото отдолу може да се влечеш шансок, като е по-хладно и може да му стане тясно. Ветровката е хубаво да е по-широка. Добре, ето това е тук вече влиза опита в действие. Пак ще напълне, за бъдеще по-добре е по-широка. Напротив, ти ще видиш, ще плаче, ще го обличаме в Рокля, между другото, да знаеш. В Рокля ще го обличаме, да. Може направо тук Рокли има ли? Рокли ще намериме. Добре, защото сега точно трябва да му изберем и на него нещо, че го гледам, че ми гледа така завистливо ме гледа, да му изберем и на него, на тази лукава усмивка. Добре, Ице, ти не знам дали знаеш, аз харесвам червено-черни отбори. Така? Ливърпул и Боруси Дортмунд. Виж, човек, на Боруси са брутални. Много е хубаво. Мен е много Бава обели, бе, но доста добра. много добра на Боруси. Бил ли си на стадиона? Не. Аз съм бил 2 пъти. Ето тениската. Тениската, да, тази и тази. Много са яки, да. Тя е жестока, бе. И аз сега да ми разкажеш ти какво си правил едно време в склада. Моя беше малко по-отворен, сядах пред компютъра и вадих дрехи и им слагах алармички. Цак. Аларми си слагал? Аларми слагах, да. Бях най-добрият слагач на аларми в историята. Але, и сигурно сега ги махаш като пазаруваш, или? Коя година си ги слагал? 2019-та. Майко мила, аз се чудя защо има толкова кражби. То затова ли има толкова кражби, човек? И там добре си вършил работа, Ице. Ти така си ги слагал, явно едвам стоят, нали? Старах се по принцип. Started from the bottom, now I'm here. Oh no, the whole team, fuck yeah. Виж, си му ципа. Мамчо. Ела, Кокич, ела, бат. Добре беше много, аз съм много доволен. Екипираха ни, сега вече няма никакво оправдание да не даваме още по-добри резултати, да даваме всичко от себе си и да вървим много по-добре. Да, благодарим на нашите приятели. Другото нещо, което искам да кажа, че нашите зрители ще могат също да се възползват от промокод в магазина с футболните стоки. Нали така? 20% на ненамалени стоки и 10% на вече намалени такива. С промокод FUTBOL20. И чакайте, момчета, аз забравих да ви кажа, ние от нашия екип на Абсолют Тим Спорт решихме да подарим един ваучер на един коментирал вашия клип. Уникално. Супер. Аз мислих на тебе да го подаря, ама нека да е на зрител. Нека да е на зрител. Така че да, коментирайте това видео и на канала на Централата спорт клипа. Просто напишете Вафла, примерно. Или Христо Тричков е царят на прогнозите. А моето пръстче това ще изтегли един печеливш. Чакаме ви да коментирате клипа. И да пазарувате. И да пазарувате.